Сънят отвлича вашето съзнание. От Ейбрахам Хикс. Докато спите, вие отвличате вашето съзнание и така деактивирате вибрациите, които са ви държали на мястото, на което са ви държали. И всъщност, докато вашият съзнателен механизъм спи, клетките от вашето тяло са способни да се възстановят много по-ефективно, отколкото когато е буден, с изключение на времето, когато се чувствате добре. Вашето най-благоприятно и оптимално изживяване е да бъдете будни и весели. Вашето следващо оптимално преживяване е да спите. Вашето най-маловажно преживяване е да бъдете будни и притеснени или изпълнени със страх за нещо. Виждаме много хора, които спят само защото са отекчени или защото това е единствения начин, по който могат да си дадат почивка от изтощението, което изпитват. Но ако разберете, че това изтощение не е от това, което правите, не е от това, че сте будни, а е от съпротивата, тогава започвате да разбирате, че колкото по-малка е съпротивата, толкова по-малко сън ви трябва. Не се чувствайте виновни за това колко сън получавате или не получавате. Ние бихме превърнали съня в безспорен въпрос и бихме направили връзката с избора наша доминантна цел. Настройте вашия приемник. От Ейбрахам Хикс. Когато във вас се зароди ново желание и все още не се е проявило, все още ли приемате това добре? Контрастът ще заражда у вас продължително желание и ако дори и още да не се е проявило, вие сте удовлетворени от мястото, на което се намирате, докато пламенно предчувствате неизбежното разрастване, тогава всичко с вашата вибрация би било съвършено, заради съвършеното вечно разрастване. Вашето неудовлетворение пречи. Вашата най-честа пречка е това чувство на неудовлетворение за нещо, което искате и което нямате. Или има нещо, което имате и не го искате и сте нещастни, че не можете да се отървете от него. Или пък има нещо, което желаете, което все още не е дошло изцяло при вас и сте ядосани или депресирани, че все още не е дошло. Чувството ви на неудовлетворение е най-голямата ви пречка, а също е и най-лесната за освобождаване. Щом веднъж разберете как всичко това работи. Поискай и винаги ще получиш. Много от вас са чували това много пъти. Когато поискаш, получаваш. Независимо дали сте клетка във вашите великолепни тела или в тялото на растение, или сте напълно съзнателна личност, която също като вас знае, че когато поискате нещо, а вие искате постоянно, без значение дали използвате думи или житейското ви изживяване просто ви помага да потвърдите желанието. Когато желаете, винаги ви се отговаря, всеки път. 3 точки на създаване. Съществуват 3 точки към това изпълващо наследство, което е ваше. Първата точка в сътворението е желанието или искането. Това се случва само от връзката ви с житейското ви изживяване. Така че искането си се случва от само себе си. Втората точка е отговора на това искане. Вселенските сили, някои ги наричат Божията сила, ние ги наричаме създаващата сила на живота, винаги отговарят в момента, в който поискате нещо. Третата точка. Тогава вие, този, който иска, трябва да получи. Трябва да бъдете на мястото, в което допускате нещото, което искате. Така че, ако има нещо, което искате и което все още не се е проявило във вашето житейско изживяване, то не е заради първата или втората точка. Не е защото не сте поискали и не е защото Вселената не ви го е дала. То може да бъде само това, че не сте в състояние на приемане. Приемникът на сателитната чиния. Може би сте виждали чудовищния автобус, с който Джери и Естер се придвижват. На покрива му има сателитна чиния. Така че когато стигнат до къмпинг, Естер ще каже на Джери: "Къде е Хюстън?"
Тя иска да знае, защото някъде над Хюстън се намира сателита, който ще прекъсне телевизионния сигнал на тяхната чиния. И Джери ще каже: не е на този път. Естер ще погледне дали има дърво между чинията и мястото, където мисли, че е позицията на сателита. Ако изглежда чисто, ще направи графика, която й казва как да настрои елевацията, в зависимост от това къде се намират на планетата, в съотношение с тази сателитна чиния. След това натиска няколко копчета, които настройват елевацията на чинията. Тогава малката чиния започва да се върти или върти на покрива на моторното средство, докато проследи сигнала до този на сателита. Ако не настроят правилно елевацията, тази малка чиния ще се върти или върти. Ще се скъса от работа, ще се върти цяла нощ. Дори в момента го прави, но ако не е на подходящия приемник, не получават задоволителните резултати, които търсят. Понякога ви виждаме в тази ситуация. Искате да вложите безкрайно усилие. Ще работите 24 часа на ден. Работата или усилието, което желаете да вложите, нямат край, ако се опитате да постигнете нещо. Но ако не сте в подходящо вибрационно състояние, без значение колко много енергия или усилие, или време, или пари влагате във вашето старание, вие не се настройвате. В състояние на приемане ли съм? Дали се чувствате добре или зле е индикаторът на това дали сте в състояние на получаване или не. Така че винаги е акуратно да се каже, че каквото и да изживявате, изобилие или нищета, здраве или болест, радост или отчаяние, каквото и да изживявате в този момент е в перфектно вибрационно съотношение към състоянието ви на допускане. Каквото и да получавате, натам е фокусирана и чинията ви. Всичко, което не искате, както и да го наречете, болест или нищета или болка, всичко това е продукт на това, че някой е бил изключен от енергийния извор. Престорете се, че има 100 сателита в небето. Някои от тях успяват да ви развълнуват, когато се закачите към тях. Някои ви ужасяват, когато се закачите. Някои ви удивяват, когато се закачите. А някои ви депресират, когато се закачите към тях. Но активните думи са: вие се закачате към тях. Вашият вибрационен израз прави цялата разлика. Получавате ли благосъстоянието, което ви се предлага? Или се държите в някакъв вид напрежение, без дори да знаете, че го правите? Съществува само извор на благосъстоянието. Може би оставяте пълнотата на това благосъстояние или може би малко го потискате. Но в зависимост от това как се справяте с него, изживявате вашето житейско изживяване. Начинът, по който се чувствате, е индикаторът ви дали го оставяте да влезе. Какво да оставите да влезе? Да оставите благосъстоянието да влезе, да оставите чистотата, която наистина сте, и да оставите изобилието, което е естествено за вас, да оставите вашата издръжливост, физическата ви сила и гъвкавостта ви, да оставите във вашите способности да влезе и това интуитивно да знаете пътя, да оставите сензитивността към заобиколните ви хора да влезе, възможностите ви да се разраснат, така както и радостта и цененето ви, да оставите себе си, да бъдете този, който сте, да допуснете всичко, което желаете. Защо чувствате това, което чувствате? Всички тези неща, които не искате, без значение дали ги наричате насилие или бедност или болка, всичко това е продукт на това, че някой е бил изключен от енергийния извор. Изключен е твърде силна дума. Вие никога не можете да бъдете изключени, просто се потискате доста добре. Два фактора са въвлечени в това, което кара хората да се чувстват по начина, по който се чувстват. Съществува фактор на желанието, колко фокусирано желание има. А после е факторът на позволението, колко позволение има. Когато видите някой в нищета, в ярост, в насилие или в болка, или в болест, вместо да осъждате правотата на тяхното желание, което никой от нас няма способността или правото да прави,
Вместо това, просто спрете и оценете, ако искате да бъдете оценени, дали са напълно свързани към извора на благосъстоянието или са открили някакъв начин да се потиснат. Вярваме, че вече никога няма да бъдете отново на място на неразбиране, защо вие или някого, когото наблюдавате, получава това, което получава. От нещата, които казват и начина, по който се чувстват, можете да разберете дали се държат в вибрационно сходство с желанията си или не. Тук сте, защото е забавно. Не е необходимо да ви учим какво желаете. Тази част идва при вас по естествен път. Не е работа на никого какво искате и без това. Вие сте съществувания, базирани на свободата, които освен това избират. Не е необходимо да ви казваме кои сте от нефизичното. Вие инстинктивно знаете кои сте. Вие сте извор на енергия, изявяващ се в това физическо тяло. Не сте тук, за да докажете някакъв вид достоинство. Не сте тук да поправите това, което е било счупено. Вие сте тук като разрастващи се съществувания, за да помагате в разрастването. Не защото разрастването се нуждае от вашата помощ, а защото е забавно, изпълващо е. В тази неспирно разрастваща се вселена, вие, гениални творци, казахте: ще навляза в това контрастиращо житейско изживяване, където ще ми бъде предложен всякакъв вид избор. И от този бюфет на възможностите ще създам, понякога несъзнателно, понякога напълно съзнателно, ще създам нови желания. В някои случаи желания, които никога не са били в тази вселена или всяка друга вселена, когато и да било преди това. И когато тази нова ракета на желанието се зароди в мен, моята работа е приключена. Защото когато ракетата се роди, искането е на своето място. А когато искането е на своето място, тогава и отговора е на мястото си. Затова разрастването на Вселената се случва в веселие, по естествен път, творчески и вечно. Ние идваме в отговор на вашето желание. Не защото живота ви е неадекватен, а защото се вълнуваме, когато съзнателно се изравнявате със собственото си желание. Нашето желание не е да водим вашето желание. Не това е желанието ни, да насочваме вашето желание. Когато взехте решението да тръгнете по този физически път, знаехте, че ще има огромно разнообразие, което ще ви помогне да достигнете до заключения. Тогава знаехте, че сте част и би трябвало и в това тяло да сте част от една вселена, която е базирана на свободата, което означава, че никой не търси контрол над това, което идентифицирате като ваше желание. Това събиране не е за това. Желанието си се случва. Това събиране е да ви помогне да постигнете вибрационна хармония с вашето собствено желание, така че да можете точно сега в тази гореща минута да се изразите в пълния смисъл на тази дума. От Ейбрахам Хикс. Абонирайте се за канал Поискай и е дадено, за да получавате най-новото и най-вълнуващото от света на Ейбрахам Хикс. Обичам ви! Чао!